През лятото на 2000-та година, една вечер около 23 часа на малкия паркинг, останал непроменен през всичките тези години, спира очукан и стар автомобил Рено. От него слиза едно от момчетата, които пазали вратата пред стаята за мъчение на бис в Гложенския манастир. Искам да отбележа, че това момче не е нашият източник на тези факти и събития. Мъжът влиза в манастира и търси игумена. Той го приема и го пита дали иска да пренощува, но мъхът му казва друго. Отче, ела в трапезарията да поговорим малко. Панкратий се съгласява и не подозира нищо. След като седнали в магерницата, момчето казало: помниш ли как седяхте в тази същата трапезария с Косю Самоковеца, Мето Илиенски и Х. Оро Илиев? Иеромонах Панкратий се разтреперил, а мъжът продължил: ти помниш ли колко хора убихте в тайната стая в мазето, която сега си превърнал склад за дърва и въглища? Моля ви, вече съм възрастен за такива неща. Моля ви, оставете ме на мира, буквално проплакал попът. Има един начин това да се случи, съгласил се изнудвачът. Знам, че има и много пари, скрити някъде около манастира. Дай ми 50 000 евро и си тръгвам, няма да чуем повече нищо за мен. Игуменът първо се съгласил и излязал от трапезарията на манастира, а човекът останал вътре да чака парите. Попът се прекръстил и взел запалителна течност. Бил буквално обезумял и изпаднал в смесен пристъп на страх и паника. Полял каквото могъл и запалил манастира. Веднага побягнал към джипа си, защото се уплашил, че мъжът ще опита да го убие, произвел няколко изстрела с пистолет във въздуха, за да стресне рекетьора, метнал се на автомобила и избягал някъде по горите, подпалил колата и решил да минава в нелегалност. По едно време обаче се сетил, че в канцеларията на Гложенския манастир останал списък с скритите пари и се върнал незабелязано в светата обител около 6:00 часа сутринта. Взел малкото тефтерче и отново подпалил манастира. От рекетьора и колата му нямало и следа, но докато се измъквал, игуменът бил заловен от полиция.